Шумът е нашият ум. А тишината е нашето същество. Ушо. Шумът разсейва енергията в пространството, а тишината я сгъстява. Шумът в другото пространство привлича, а в собственото поражда напрежение. Тишината обсебва, когато достигне до душата. И е плашеща, когато полепва върху изострените сетива. Шумът идва и си отива, а тишината тежи. Шумът преодолява гравитацията, а тишината я прави толкова плътна, че човешкото съзнание потъва в нея, за да изплува възродено. Шумът е непрекъснато движение между дисонансите и унисона. А тишината е тяхно преодоляване и сливане. Шумът е наличие на живот. А тишината може да е негово отсъствие. Шумът ускорява живота, а тишината го поглъща. Шумът е теорията на относителността, а тишината – квантовата теория. Източника на шума ни кара да забележим всички предмети наоколо, а елементите във владението на тишината са като проекция на продължаващото в другото пространство движение. Шумът е време, а тишината е пространство. Да вдишаш тишината, да се слееш с нея, да я освободиш, да я споделиш, да избягаш от нея, за да можеш живо да усетиш пулса на живота, за да усетиш собствения си пулс. Шумът бурно оповестява присъствието си, а тишината пристъпва на пръсти. Шумът свисти, а тишината затаява дъх. Шумът е общуване със света, а тишината със себе си.